Благодаря ви. Огнян Симеон. Името ми е Огнян Трудовете Симеонови. Искам да покажа на всички, тя ще бъде предоставена тази папка. Кои са НАП? Много добре знаете, че са поредната фирма. Идете, докладвайте, примерно, отчитайте се на... Клетвена публична декларация на истината, волеизявление на човека, афидевит. От жив мъж със собствено име. Удостоверение за раждане. Какво представлява, кой го издава, за какво служи и защо всъщност не трябва? Здравейте, аз съм Валентин и днес говорим за... И аз това питам, па че му плащам данъци. Чрез тръстовете на доверително управление ние предоставяме нашите милиарди в колатерални сметки на тези, които се представят. Здравейте, приятели, братя и сестри българи. Съвсем за кратко искам тук да ви запозная с един... Безусловно отхвърлям всякакви предлагани на мен оферти от страна на вашите корпоративни структури, институции. Личните данни са собственост на лицето. Персоналните данни са собственост на персоната. Лицето и персоната са собственост. Обобщение. Народна република България е държава, създадена и регистрирана в ООН. Тук има. Я да видим от кой. От суверен. Всички държави и корпорации са закрити официално. Официален документ на папата в Рим Франциск от 11 юли 2013 година. Ти си мъртъв и не го знаеш, разбери защо. Как да излезем от капана на матрицата? Държава Република България не съществува, защото това е... Запомнете член 1, алинея 2 и 3 от Конституцията на Република България. Цялата държавна власт проистича от народ. Как да проверите, че България е регистрирана като частна американска фирма? Отивате в сайта на Американския търговски регистър Dun & Bradstreet. Ти си мъртъв и не го знаеш, разбери защо. Как да излезем от капана на матрицата? Държава Република България не съществува, защото това е... Всички държави и корпорации са закрити официално. Официален документ на папата в Рим Франциск от 11 юли 2013. Легитимност на МВР. Кратката версия. Конституция на Република България. В сила от 13.7.1991 година. Приятели, казвам се Радка Сиренкова и днес искам да поговоря няколко минути с вас. Ще ви разкажа една интересна история, свързана с... Ние няма да се идентифицираме с фалшива лична карта, издадена не от държавен орган, а от закрита фирма, с частен собственик. Принудили